Кога един колекционер осъзнава, че е колекционер? Когато вече има прекалено много от нещо. Кога съм почнал? Като малък още си бърках жълтъци с захар и си ги замразях в хладилника, любимия ми крем. Като дойдох в София 94-та, почнах да готвя по-усилено и да купувам по-често книги. И аз така съм определил, че това е началото на колекцията. Доста по-късно вече осъзнах какво имам, какво правя и че това нещо с напредването на интернета изчезва и трябва да бъде съхранявано. Купих си една книга от 12-та година и там бях изумен от рецептите, които има в нея. Това е така, може би, вече осмисленото почване на колекционирането. Доста по-късно почнах да събирам вестници, списания. 20-30 година, 70% от книгите, които са направени до този момент, са с преводна литература. Много малка част от тях са с автентична българска кухня. Чак през 20-30 години започва да се появява стара българска кухня, започват авторите да пишат за майки, за баби, кой къде се предава рецепта и тогава вече, нали, всъщност е бума на записването на автентичната българска кухня. Да правя изложби ми е мечта много отдавна. Всъщност много трудно беше в началото да разчупим нещата. Преди няколко години, като казах, че искам да правя изложба с книги, ти ми кажа, ти нормален ли си? Кой ще дойде да гледа някаква стара скъсана книга, нали, на 100 години? Но се оказа, че са интересни. Имаме едно общество, доста добре развито на кулинари, които се интересуват, които търсят старата кухня. Дори да не сготвят стара кухня, взимат идеите и ги развиват на по-високо ниво. Наскоро съвременен млад готвач, на който дадохме сирене в стомна и зелено сирене, направи невероятни неща. Не можа да повярвам, че това изобщо е правено от тия продукти. Много алтернативно ястие беше сгубил. Баба ми никой няма да го използва това, обаче пък на мене ми харесва. Децата моите се радват страшно много. Дали ще го направиш с картоф или с някакъв друг вид кореноплодно. Тренирах баскетбол, футбол. Като спрях със спорта и другото ми беше страстта в кулинарията и почнах да готвя, да опитвам някакви неща, да импровизирам. Тох София, оттам вече по света. В друга държава, българска кухня да сготвиш е много трудно. Ми дадаха едни такива правомощия сложни, да сготвя българска кухня в японски ресторант с японци. Това беше изключително трудно. Събирам книги кулинарни, защото има много стари, много автентични. Имам най-малка колекция автентични рецепти, даже където не пише сметана, пише каймак. И въобще целият словоред е много интересен. Пише забъркваш, а не разбъркваш. И, значи, трябва да се забъркаш с храната и книгата. Това е рецептата. Занимавам се с колекциониране на български кулинарни печатни издания, иначе работя като снабдител в София. Преди това съм отделил 22 години като управител на ресторанти в София също. Смятам, че напред все повече се отдавам на книгите и на кулинарията. Интересни са ми изгубените български продукти и в общи линии смятам с това да се занимая следващите години. Да открия и да пресъздам неща, които са изчезнали от българската трапеза. И аз готвя, и жена ми готви, сега и децата почват едно по едно да готвят. Аз живея в малък апартамент с цяло семейство 4 човека. И навсякъде има книги. В края на по-миналата година Цветан Димитров успя да ме разчупи, да ме измъкне от този колекционерски тунел, в който бях попаднал, да ме накара да се отпусна и да изкарам тия книги. Всъщност осъзнах, че абсолютно никакъв смисъл няма от тях, ако те стоят вкъщи по кашони, шкафове и
чекмеджета и тези неща не се използват. В последните години има огромен интерес към старата българска кухня и в интернет пространството започна да се пишат невероятни глупости. Как сменявали буркани, как сменявали какво да едем и как кухнята ни едва ли не е било брашно и вода. Няма такова нещо. Книгите са пълни с изключително скъпи ястия. Многобройни рецепти за всякакъв дивеч. Рибите преобладават предимно есетра, чига, пастърва, стриги, миги. От животните се хранят хората предимно с овчо и говеждо и телешко месо. Нали, свинско се е ядяло изключително и само по Коледа, нали, когато се коли прасе и се правят луканки. Зимнината е била, всъщност консервите и зимнината, това е било поминъка на хората. Ядяли се изключително сезонно, лятото каквото има, зимата каквото си направят. Това искам да кажа, че в мен хем съм запален по българската кухня и автентичността на въобще на всичките истории на кулинарията, хем трябва да обърнем внимание и на модерното. Може да сложим и да запечатиме морковчетата, тези закачки, част от чушката тук отстрани. Правим една красива цветна чиния. Въпреки че е заимствена от много кухни, има големи истории с българската кухня, както зеленото сирене, крокмачък, така известен вече в България, благодарение на няколко колеги, които го развиват. Изоставената история на лютиката от Кнежа. Тоест, трябва да запазим български вкус. Съпричастен с това, аз направих винен кебаб в райска ябълка в Япония, хората се впечатлиха и вместо вино в чаша, беше в бърдурче. Нали знаеш там? Свири бърдурчето. Супер много се зарадваха хората. Смятам, че трябва да наблягаме на регионалната си кухня. Не е яла и баба ми, и майка ми не е яла авокадо. И в моето семейство единствено децата са пробваха няколко пъти, но безуспешно. Каква работа има чията тук, че стана толкова известна? Та чак механист с стари, с битови уреди, с покривките му, с керамика, с всичко и кюфтета от чия в менюто. Около нас държавите всичките имат специфична само за страната им кухня. Само в България отиваме и в заведенията сирене по-шопски и шопска салата, нали? И то в цяла България. Неразумно е, глупаво е направо. Цял живот съм обичал да опитвам нови интересни неща и също се оказа, че аз имам толкова много интересни неща, които да си изготвя и да опитам, че торта с хляб съм си играл да правя, доста десерти с ориз, краставицата пък е участвала в иджанките в ястията. Всичко, което е имало, са го използвали и то не само по един, по много начини. Аз сега започнах да експериментирам с разни комбинации. Това си е вродено любопитство просто. Наистина трябва да се завърне традицията и ние ходиме на такива места, където да цениме обичаите и така възпитавам децата. Аз се запознавам с много такива хора, които обичат да използват българските продукти в модерната кухня. В една хижа жената сготви уникално нещо, по-добро от моето. И така се запознахме, да са живи и здрави хората и тя каза как може да направя такова нещо, което ти правиш. И обратната връзка. Аз как мога да направя това нещо? Ама те чая го берат там, билките ги берат там, те живеят там. Това е отношението на хората, които са там. Колеги и приятели, да, някои го смятат за много странно. Какво намираш тия книги, че да ги събираш? Влизаш в интернет и си намираш какво ти трябва. Да, мен си ми харесват книгите, харесват ми старите шрифтове, харесват ми ръчно записаните с перо, тетрадки.
Така че това е една така вътрешна тръпка. Какво мислят другите за мен? Нека. Това е само така поддържа тръпката, нали? Да си различен е интересно. Mm-hmm.